Бъди благодарен за това, което имаш, защото точно за една секунда можеш да останеш гол и бос. Матей глава 23 стих 9. И никога на земята не дейте нарича свой отец, защото един е вашия отец, който е небесата. И наставници не дейте се нарича, защото един е вашия наставник, Христос. Но по-големият между вас да ви бъде слуга, защото който превъзнесе себе си ще бъде унизен, а който се смири ще бъде въздигнат. В ежедневието в момента много хора от нас си мислим, че ние сме станали голямата работа, че сме направили нещо, кой знае колко значимо, без за секунда дори да осъзнаваме, че за всичко това стои Бог. И реално ние сме наистина едни нищожни хора. И се наричаме с какви ли не думи, вдигайки нашия статус в обществото, което единственото, което прави, че ни кара да се чувстваме по-добре за себе си и храни нашето его. Но ние забравяме, че за всичко това наистина е Бог и Той внася тази мъдрост, това благоволение в нашия живот. Всичко това, което имаме и за което благодарим или не благодарим. И преди 2 дни ми излезе клипче във Фейсбук на един земеделец и фермер, който буквално за минути му изгорява цялата ферма. Човека просто не знае какво да направи. Целият живот му се преобръща точно за няколко минути. И както изведнъж е голям фермер с много добитък, изведнъж кръгла нула. За щастие после доста добри хора успяват да му дарят и той да си възвърне фермата, но това, което искам да кажа, е, че наистина не трябва да забравяме кой стои зад всички наши успехи, зад всички наши велики дела. Цялата мъдрост, цялата дисциплина, цялата увереност откъде идва? Не от самите нас, а от Него. И трябва да благодарим всеки ден за това, вместо да си казваме: ето аз направих еди с колко пари, развих еди с какъв бизнес, хванах се еди с каква жена. Не сме виновни ние за това. Бог е виновен за това и трябва да отдадем слава и благодарност на Него. Защото това, което правим в днешно време, че имаме работа, сметки, жена, деца, ангажименти, просто забравяме да благодарим. Мислим си, че всичко пада така от небето. Днес е ден 31 от 60-дневното предизвикателство. Сега ще потопим главата за 15 секунди, а водата в момента е точно 4 градуса. И благодаря, че изгледа до края.